Aslan толкова години. Може би случайно ти ме срещна, може би, може би, може би за да ми кажеш нещо, може би, може би, нещо в сърцето затръпяло, може би, може би, безвъзвратно закъсняло, може би, може би. Хайде, Луис, давай! No! Раз, два, не! С Богом за последен път. Няма да дължа, че до вчера, може би, може би, аз присупомена за теб треперей, може би, може би, но да кажи имам сили вече, може би, може би, моят ден на друга е облечен, може би, може би, отново готови вие, но! Oh yeah. Раз, два, не. Сега сме заедно. Давай.